И какво става, хора? Аз съм... Забрах кой съм. Аз съм Пач. И днес снимаме в един Pantera Craft сервер. Сега ще ви разведа малко и с него. Ако не ми звънне телефона, де. Това ще бъде шит. Ако ми звънне телефона. И да, тук при мен е тоя Фанта ли? Какъв е? Да, Фанта. Ама той няма да говори, защото отново запетва разговора, като говори и така нататък. И да, нямало е клип от вчера, за което се извинявам. И... Да, я знам. Сега ще ви разведа малко. Ларп. Ако лагва, съжалявам. Това е заради оунера. Той му фулдват нета в момента. И... Не може да си го правим... Да. Крашна. Мъга. Ами, ще се върнем като сме вътре. И продължаваме клипа. Джойнахме. Вече няма да лагва, нали? Чай да видим сега. Какво ми пише по скайпа? Да. Кажете хи на YouTube. Така, кажете хи на YouTube. Добре. Сега, аз се сетих в последния момент, но това е друга тема. Значи, искам да ви кажа, че този сервер не е от... Така ще ви покажа. Warp екип. Най-важното е екипа. Така. Екипа е Симеон 747, Молнера е хостера по-точно. Не, в смисъл това е хостера, но този е създал сервер, монстъра на Леяш, Мармита 1412 Кажи го бе. Една главичка си взех. Да, Мармит 1412 хостера. Този е направил сервер, е то младеж. Дай да го чукаме. Така, Симеон 4. Това и да ми пука, ще покажа най-важните ларпове, защото Рулес най-важното. Така, за да си видите правилата, пишете наклон на Рулес и то ви излизат. Ларп, да я знам какво. Тук не ги разчитам. Ларп, визит, да. Това е Джайла. Да, това е Джайла. Макар че Warp Jail. Макар че, нали, смисъл визит се седнато за... What? Какво е това? Опа! Майко, за малко щях да го бутна долу. Това може ли се грифа? Явно да. Дай малко да погрифаме с ларпа. Да. Добре, взех си малко от материалите. Падай, бе! Омага. Така, и да. И който играе League of Legends да се сабскрайбне за мен, защото съм пич. И който играе League of Legends да ми пише в коментарите да играеме. Фанта май го играе, ама де го знам. Играеш ли, бе? Играеш ли лига? Значи, аре, после ще играем. Ще снимам едно клипче. Да, ще снимам клипче на League of Legends. И да. Събрах един стак. Сега ще ви покажа Warp Survival. Survival. И да, тук не трябва да се чакат 5 секунди. Да, Warp Survival е много тъп. Да, това беше най-тъпата постройка в целия сервер. Warp Food. Да, тук са раздвоени ларповете, значи тук има за food, тук е XP фермичката, която може да си фармите XP и тук не се спамва нищо, тъй като е беден. Warp и ще ме кикне за спам шоп. Warp Shop. Така, Warp Shop е най-грозотийското нещо, но какво се прави? Какво пише Welcome to Warp Shop? Приятно купуване.
Омага. Да. И тук продават някакви шибани айтами. Даваш, викаш админ, даваш 750. Избираш число от 1 до 54, яки награди има. What the fuck? Това нещо не го разбрах. Ама то място, 54-то място. Окей. Значи... Тук не разбирам какво трябва да спре. Малко тъпичко. Откъде се слиза? И Warp Enchant, Warp, Event, най-важното. Event. Welcome to Warp Event. Good luck. Good luck. Въобще си нямам на представа за какво са го написали. Да, оправим се. Кой ми е писал по скайпа? Да, писали са ми по скайпа. Warp евента, тук са го поизгрифали малко. То си е сложил някаква тъпа шапка. Аз па шапка, някаква каска. Каска, какво ми става? Каска. Да, не ми пука. Какво съм казал? PvP. Явим PvP-то. Това е най-тъпото PvP, което съм виждал. Онера не се обиждай. PvP 2. Какво е това? What the fuck? Тук май не може да се грифа. Да, може да се грифа. Да си нафармим малко дърво. Колкото за един крафтинг тейбъл. И да отключа ачивмента. Окей, много ми беше кеф да го отключа. Warp Enchant. Това ще е последния Warp, тъй като клипа ще стане много дълъг и съжалявам за лага, отново казвам. Снимам все пак с 11 FPS, какво искате. Какво ми пише тук? Значи за червената линия PvP. Да, и това беше този клип, ела до мен. Това беше от този клип. Днеска само садвам. Това беше от този клип. Надявам се да ви харесал. Аз бях Пач. Вие гледахте моето видео. Щях да кажа шоу. И чао.